нашата продукция, че гледаме да няма въобще консервати. И с това се стараем. Сега не мога да кажа, че на 100%. Няма, понеже много продукти не зависят от нас. Затова трайността е само 5 дни. По принцип може и повече, но ние сме пуснали 5 дни срок, за да се консумира прясно. Стараем се повече така наречено тип домашно готвене. Значи много държим на вкуса. Давам веднага пример, примерно ориза на кебаба може да е сварен. Повечето колеги го правят сварен ориз, ние го правим задушен с приправки, с аромати. Това не е целта, просто целта не е да гоним хубав вкус. Друго какво да ви кажа, ще се запознаете с продуктите. Имаме малки и големи разфасовки. Има един десерт на нас, който аз обожавам. Не го виждам тук, да. Обаче е страхотно. Значи това е част от... Да, част от продуктовата гама, да. Ето в офертата има цялата гама. Вижте как се прозрачни. Това може да видиш храната, как не се изглежда. крие, То ще си открит към клиентите си. От маркетингова гледна точка. Няма нищо по-хубаво от това да видиш продукта. Това е шницел. Услуга за шницел, защото ти не можеш дори да си представиш какво ще донесе услуга. Докато продукта можеш да го питаш, можеш да го видиш, можеш да го пипнеш, можеш да го помиришеш. Има най-различни аспекти на възприятие. Значи като начало, извинявам се, че ви прекъсвам, искам да кажа, че накрая като се тръгваме, всеки ще си вземе по един продукт, за да се запознае с самите продукти. Верни фенове да станем всички. Продуктите наистина са много вкусни. Мога да дам пример с снежанката, да кажем. Това е снежанка на пазара, която е с орехи вътре. Освен това, примерно... И няма млечно мясо. Да, това си с цяло спойка, сведено пен, много. който е... Добре, аз имам един въпрос само. Тоест, как избрахте точно големините и формите на